Пецамо!
Thank you.
aire. Специално имаме рожденичка тази вечер. Рожденник, рожденичка си. Динамо. На тивятка. Честит рожден
Аплодисменти за всички гръмсовъщи, аплодисменти за малото семейство, страхотни сте приятели, както винаги. Миро, Древен, Яна Висенко, съм ги виз, какъв си? Айте ми чай. Амарио Рунтиска Чо, сезона. Фухай, за мое пиш. Сезона, да къстава за коника стан. 200 лева, да къс, да е жив и здрав. Амарио Чо и Гинос. Жига на Русен, малко ли? Мичей, Бори, айде и конкурте кари. А садка, че е тая бора за кювес по среща на кена. Добре. Терни да начи, не каме. Аки от Джонас, а не е начи от Джонас. Осейно на кайсу на мея. Башка. От Джонко са мея. Уважаем, дами и господа, нека всички станем на крака с вашите бурни аплодисменти да посрещнем новото семейство. Лютвена Яка Акалу. Бяла сина червена. Вау. Малото скаци. Олджанно иде. Готови ли сме? Yeah.
Güzel kurulan Aço, nasılsın? O kız hikayede. Aço'nun kız, herkes akres, koyma mutlu olsun. İlk foto sesiye, bir foto, usmivki, usmivki. Така, усмивката. И тега, малко семейство, да не бърза. Кръстик, ало, булката, не да бързаш. Който пръв изпие съдържанието в чашата. Мамо, те откъде да знае за пръв път? Каша, малка, нашето момиче. Който пръв изпие съдържанието в чашата, той ще команда в семейството. Гели там се фазда и чмен, да ама те, седне ми си батърма. Да здрави каме на новото семейство! Последен комун тапи мочил му. Наки е тирек. Няма нищо, няма нищо. И викаме горчиво за малото семейство. Кръси, горчи ли вината? А, добре. Опитали. Кръсничката. И нищо е казал на ръщи. Ама здравей, бери горчиво, сега бери. Отдален е казал на ръщи. Циганско горчиво, това е турско горчиво, бате. Горчива! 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 Циганско горчиво. От чашки са ампаги? Ампаги на чашки, цитите ме. Ампаги, ама първо горчиво направете. Горчива! Кара чашки с ушко. На три. С ушко. Пане манике. На три. Едно. Две. Шест. Три. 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 На колкото парче, за колкото попочеца. Ако може, шефа на ресторанта, Марио ги спрати там да... Браво, браво. И викаме... Келебек номер едно в България. Кръстикър, горчива бъде. Горчива и за кръстика. Горчива! Кръстик! Така не се шмата. Е, добри! Е, аз се пейте. Така не се шмата. Оригинално турчиво. Горчива! Сега ще отчупят питката. Обърнете се с кръп. Изенко! Изенко! Омароле! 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 Бе ти, омароле, фейна. В когото стане голямата парче, той ще главно в семейството. Пазите вас добре, Изенко! Агиля! Астар! Е, по брушки ли команда? От чия Саврица, роден се с теб, Савринис. Сега какво следва? Казвайте. Торта, букет, амчин. Айде, сигурно там Димитрия, кой не е? От церемониес. Айде, видим, че букет си чия. Айде, първо букета. От чия, айде. Джанос, как са, Джанос? Хабургер, какво са бе? Айде, от кесла! Let's go.
Стартъп Бит. Ама 300 Стартъп Бит сега. Ело това бутерно е, ама че се бъде. А къде ма се раздоживи с Олентес, сначам тя. Това е ги проблема, ма се раздоживи с сначам. И торта хазели си? Олентес, ама се раздоживи. И торта да те кера, ста макерен от Ерне. Аре, къде макерен от Ерне. Аре, оркестра, ми бивол. Петрич.
Bye.
лазикаш, когато лазикаш, когато лазикаш, когато лазикаш, когато лазикаш, Яне, българите, взете един танц с Крайдага, оригинал от Телен.